Пирамидата на безсмъртието е роман, съчетаващ исторически факти, мистерия, масонство и древни тайни, свързани с вечния живот. Книгата разказва за лятото на 1799 година, когато Наполеон Бонапарт се запътва към Назарет по време на своята военна кампания за завладяване на Египет и Палестина. Тогава той прекарва една нощ сам във Великата пирамида в Гиза, което поражда множество въпроси относно неговите истински намерения и търсенето на тайната формула на безсмъртието. Наполеон ли е избранникът на съдбата, предопределен да научи хилядолетната тайна на безсмъртието? И защо орденът на масоните и мистични ислямски секти следят всяка негова стъпка? Пирамидата на безсмъртието е един от най-успешните романи на Хавиер Сиера, който е преведен на много езици и е бил номиниран за няколко литературни награди. Романът е базиран на реалното посещение на Наполеон в Египет, което е било един от най-значимите и загадъчни епизоди в неговия живот. Сиера използва различни източници като писма, дневници, доклади и свидетелства, за да реконструира събитията и да ги обогати с фантастични елементи, а също да ги поднесе на читателя под формата на завладяващо.